一歩。違う。だってないだこよ。Ти му тор ли, бе? Точно за...
Ау, бува сад. Пали се ми става прави на това, да се разбирам. Да? Тук за това. Добре. Сериозно от това тема. Сериозно от това тема. Да, мали още там. Пока ти кажа, остай горе на полигон. Я остай горе на полигон. На полигон е така, който е на асфалата. Я заключи там. Добре, остай пристъп. Да, ето. Сериозно от това тема. Малко тук ги пари и ги кара една пиляко, е снимал другата, е такава ми физическа, да знаете ли е добре? Да, бе, ама че няма да тръгнеш. Е, от тук направо през полигона има път, тук отива там, има едно е такова изкачване, няма дълго сигурно от тук от самурая. Ей, тей, да бъде там не бъде тук. Идето и горе на полигона на бързо. Дете е отстрани на това откръщи, да, на могилата. Да, на могилата само, да, на могилата само отстрани на това. Как стрелять. Малко, видишь, малко още на сам, малко, много малко. А, и те как сега. Не, прав, прав. И няма да вот такова. Виж къде ти стигна напред на такова, ве. Е, тука, малко и трябваше и ще я захарчи. А? Я пробую это. Те по-остава на 200 лета. То лошо и че знаеш кога? Едно да ти... Едно ти кума стига тук е там, тъй там ръпто стои да разпи. Thank you.
jako
Не си добре. Не, не, не. Трябваше е там по-лав дяв. Десен, десен! Леко, гад! Леко, леко, дай, дай! А, е, тъй си добре, дай тъй! Не си добре! Я отстранила голям брек! Направо чак, кача ги за отдали. Да забиша. Ти заривате ли, ако я правите? Ще разребвам, купавам я. Дошъл! Не, брада! Ти го после е тежко, е тук.